дядо Шумба, след 15 години, вече единия на 106, другия на 103, развеждат се. И съдят се шокира, вкарвате бабата на количка, дялото с две патрици с кислородна маска. Кажете ищеца, защото не ви дам един ищец, другия не знам си къв. Адвоката посяга да говори и сега каза не. Аз искам да чуя възрастния господин. И дялото каза, да си мръсна. За едни децата няма да кажа какво. Ми са си по 80 години учи. По 80 години брак, представя си. Съдята се шокира, бабата, то стояни за то скрова и този дядо. 80 години ми е няма младостта, таз как бръсна да няма да. Съдята за логични въпрос, добре хора, 80 години се живеете в това страдание. Що сега, бе? Що сега? И бабата каза, изчакахме децата да измръдат и ги притесняваме. Аз, като бъдеш на Миро, вече стоя интернет и бабичките се движат с лаптоп и звук. Бях с родопите и две баби бяха седнали с лаптопчета и се кълняха по особен начин. Едната викна, да цъскате скайпа, докато говори с нючките, това ме е къде. Другата отвърна, троянски кон да ти влезе папката и скрин му лично. Всички да ти разберат сърнати. Сега вторият на вижте са две бабки, една бабки, си говорят по скайпа. Едната нашенката Кинчето, другата Кина емигрирала в Германия, известна като Гизела Германката. И си говориш, едната казва, аз си имам приятел, казва на Гизела Германката. Е, как е, как е, казва на Кинчето? Е, ми той всеки вторник идва у нас, носи шоколадови бомбони, вино, цветя. Хапваме, пиваме, прегръщаме се и пеем тиролски песни. Е, ами тако, секс не правите ли ма? Е, че той е потентен, пък и на тези години. Ами той и аз така. Всеки ден пае влад, сега че от мене приготвя на втория етаж. Аз така какво съм забъркал, хапваме, когато има избирато ми се това, давай, давай цял нощ секс. Какво правите, ма чукате ли се? Е, какво да правим, Гине, като не знаем тиролски песни? Това е камък в моята гърдина.